Защо няма устойчиви и дългосрочни решения за градския транспорт в София? Това е вече една дълга хронология последните години. Политически протест, директно го казвам. Как една година управляваше правителството на ГЕРБ, БСП, Има такъв народ и Пеевски, в Общинския съвет управлява мнозинството на същите партии, нямаше протести. В този период от една година можеха да намерят пари за финансиране на тези 120... Нямаше протести, извинявайте, миналата година беше блокирана цяла София. Секунда. 125 бройки подвижен състав можеха да осигурят средства за тях по УПОС, не ги намериха. Можеха да осигурят допълнителни пари за бюджета на градския транспорт, за държавната субсидия. Можеха да дадат достатъчно пари за охрана на метрото, защото са дали половината пари от 26 милиона, не ги дадоха. Сега какво получаваме? Получаваме едни протести. Обаче, кой е основният виновник за това, че няма пари в системата? Ръководство на тези дружества. Ръководство на тези дружества иска да си купуват газ с посредници за 4 милиона евро за 4 години напред. Купуват си подвижен състав за 8 пъти повече пари, знаете, за автобусите на 16 години, ако не се лъжа. Защо синдикатите не взимат отношение по тези въпроси? Къде бяха една година, а чак сега решават да правят протести? И между другото, в сайта на БСП се появи една много интересна новина, където се бяха събрали ГЕРБ и БСП в Общински съвет заедно с ръководството на дружествата и с синдикатите. Бяха обсъдили някакви неща и накрая Иван Таков излезе и каза, че е възможно да има стачки, защото не се удовлетворяват най-вероятно желанията на синдикати. Ами на мен всичко това ми изглежда политически нагласено, както беше миналата година и града беше блокиран 6 дни незаконно от синдикатите.